Вие гледате Комбина, около нея винаги има нещо интересно. Нова театрална постановка, ново телевизионно предаване или нови житейски провокации. Животът ти е достоен за холивудски сериал, макар че е само на 32 години. Скоро, съвсем скоро става на 33. Да. Любимият на поколение Васко да Гама от село Рубче избра именно нея за своя момиче. Я нарича най-красивата жена, ухаща на Жасмин. И ние я завиждаме, естествено. Затова гостува ни Алекс Сърчежима. Здравей. Здрасти, Алекс. Здравейте, здравейте. Скоро те уволниха. Това беше хубаво. Да, нали, Холивуд, такова, наскоро те уволниха. Чувствам депресирана ли? Не, не съм депресирана, напротив... Звездни стъжанти. Да, за звездни стъжанти става въпрос. Да, друга да за сега, слава Богу, не съм уволнявали. Ми много добре се чувствам. Аз това предаване ми беше много полезно и аз казах и след като ме уволниха, че ако имам възможност, пак бих участвала в такова предаване. Защото там, чрез работата си, независимо дали отборът ти печели или губи, чрез труда и усилията, които полагаш, ти правиш добро за някой. Ти състезателен тип ли си? Ами не знам дали съм състезателен тип, обаче когато захвана нещо, обичам да го довежам до край и то да стане максимално добро. Не обичам да се излагам. И обичам да си върша работата както трябва. Добре, не са те уволнявали, а някога назначавали ли са те с връзки, примерно? Ами не, до сега не ми се е случвало и мисля, че никога няма да ми случи, защото не съм такъв човек. Няма да си го простя. Не съм свикнала през живота си да разчитам на някой и всичко съм си го постигала с това, което мога на този етап и колкото мога на този етап. Ти, понеже страшно беше натоварена в Big Brother, Big Brother. Да. Как така прие да се включиш в още един пореден формат, който е... Много ми хареса идеята. Да си намериш благотворителна кауза, за която да играеш. Гледах западния формат и наистина много ми хареса, защото има смисъл. Аз ви казах, аз това се опитах да обясня и на отбора, в който бях. Когато... Те разбраха ли те? Ами мисля, че не знам. То няма и никакво значение, но... Идеята е, че ние не сме там, за да се обичаме. Не сме там, за да се обиждаме на личностна основа. И ако има някакъв проблем, той би трябвало да е свързан само единствено с работата, която вършим. От там нататък всичко друго няма никакво значение. Защото ние сме там, за да работим за господин Шарлопов и за дадената фирма, която ни дава поръчка. Значи ние като екип трябва да направим възможно най-добрия продукт. Трудно ли се работи толкова много жени? Еми... Да, ами аз на мен не ми е проблем. И то е известни, нали, дори? Да, сега проблем е, когато не познаваш добре хората и изведнъж попадаш някъде, всеки е с огромно его. Трудно се преглъща това его, което беше според мен един от огромните проблеми. Ти умееш ли да го правиш това? Да, аз съм актриса и работата ми е, моята професия е колективна професия. Иначе ще си правя само моноспектакли, ако не мога да работя в екип. А твоята кауза каква беше? Моята беше за деца болни от диабет от 1 до 5 годишна възраст, за които трябва да се закупят инсулинови помпи и сензори, тъй като една инсулинова помпа струва 7000 лева. Защо избра тази кауза? Ми, защото се запознах с една жена, чието деца видях две мънички дечица болни от диабет и просто се свързах с... едно момиче, което ми е вече приятелка, много близка, което се занимава с тези деца болни от диабет и исках да помогна, просто ме трогна това нещо. Иван, даде ли ти някакъв съвет преди да влезеш в това шоу? Кази ли ти как да се държиш, примерно? Не, да бъда такава, каквато съм си. Аз не мога да бъда нещо друго. Аз съм си аз. Какво, на какво да се правя? Ти от колко годишна работиш? Ами... Защото тази звездни стъжанти също... Първата ми работа е на 2 годинки 9 месеца в филма на Иван Андонов «Мечтатели». Там играе дъщерята на Димитър Благоев. Сериозно? Да, след което имам някакви неща в такива детски новели съм снимала. И всъщност и филми съм снимала, и след което започнах да водя на 17 години в едно младежко предаване. Аз те помня, Мелотивимания. Да, Мелотивимания, да. И така не съм спирала. Кое те вдъхновяваше да вървиш по тая пътека? Майка ти ли? Ами не. Аз, въпреки че през годините съм снимала и както и започнах да водя на 17 години, аз не съм мислила, че стана актриса или водеща. Исках да уча международни отношения.
Просто в 12-ти клас преди да завърша, реших, че всъщност нищо друго не ми е интересно. Може би това е някаква заблуда било през цялото време, че искам да уча нещо много сериозно. А макар, че моята професия не е несериозна, де. И така се случиха нещата, че кандидатствала вече. Не, определено не, защото ти влезеш ли в дълбочина в нещо, то няма как да е несериозно. Не, нашата професия е много сериозна и много трудна. Много хора мислят, че не е така, защото те виждат само аплодисментите и цветята които ти подаряват. Знаете ли, казах ви преди да започнем интервюто, има един театрален фестивал в Тополовград, който в момента тече, даже днес му е закриването. Иван е жури там в момента и аз минах за един ден. И искам да ви кажа, там случва нещо прекрасно, защото то е на любителски комедийни театри, фестивала на името на големия Велко Кънев. Това е една магия. За разбираш всъщност колко си щастлив, че се занимаваш с театър, защото виждаш едни хора, които всъщност не са професионалисти, те са любители, по цял ден работят и вечер намират време за репетиции, за да правят театър. Безплатно? Да. И благодарение на този прекрасен фестивал, който е международен, те се срещат, те играят на сцена и е толкова вълнуващо. Искам наистина да поздравя всички организатори от Тополовград, защото това, което правят, е прекрасно. Това нещо осмисля театъра. Тези хора осмислят театъра. Много е хубаво, че са го посетили на Велко Кънев. Да, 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 защото... Ти преди... познаваш ли го? Да, те са много близки приятели с Иван и така... той беше от самото създаване на този фестивал. Велко е там и Иван продължи традицията. Това е един от хората, които не мога да прежаля, че не е Велко между нас. Аз също, да. Да, както и Чочо, и Чочо. Както и Чочо. Да. И аз даже вчера говорих, бях в Шумен на турне и говорихме и за Велко, и за Чочо, и за Андрей Баташов. Какво си говорите за тях? Ми говорим си колко големи артисти са. За съжаление, знаете, и малко има проблем тази държава, че когато някой си отиде, тогава казваме колко е голям и колко е велик, което е, а докато е жив, го плюем какъв е. Никой не гледа таланта на човека и това, което прави на сцената. А се занимаваме с гащите, дрехите, обувките, кой с кого, какво е ял, какво е пил. Ма какво те интересува това? Гледай какво прави като творец. Това е. Да. Какво правиш ти на сцената? Огромен талант. Е важно. Живота на всеки си е негов живот. Всеки има право да прави в личния си живот каквото пожелае. Когато си вършиш работата, си вършиш това. Трябва да гледаме. Миналата седмица се навършиха 3 години от смъртта на Чочо. Да. Какво си спомняш най-много, най-често за него? Разбрах, чух, че сте се затворили в къщи около тая дата. Или не е свързано с... Да, за нас е много разстройващо и защото Иван и Чочо бяха много, много близки и той не може да преживее тази загуба. Въпросът на Галя беше по-хубав. Какво си спомняш за нея? Аз си спомням, аз виждам Чочо всеки ден дъщеря му. Всеки Катерина. Ден? Как така? В очите. Тя много прилича на Чочо. Сериозно? Да. Това го каза и майката го каза. Да. Даниела каза, освен това, че много са близки твоята дъщеричка София. Да, София и Катето са много добри приятелки. И Катето са, тя каза, неразделни. Да, на една възраст ли са горе-долу? Катето е една година по-малко от София, но са много смешни и много е забавно с тях. Малки женички. Да, да, нашки са. Ужас, терористи. Аз като си представя енергията на Чочо, защото Даниела разказа, че тя има неговата енергия. Има, тя и просто представя Чочо ти, в нея, не мога да ви обясня. Енергията на Иван. Иван. В комбинация в София. Да. Чудни са двете. Чудни. Много са сладки. Добре, нека ти припомним, защото разбрах, че сте близки семейства. Да. Да ти припомним Даниела, която излъчихме миналата седмица и за нас беше голямо удоволствие, че се отвори да разговаря с нас. Така че нека да я видим. Наистина е като храм на Чочо Поп Йорданов. Навсякъде по стените са на Чочо снимките, неговите представления, портрети. Можеш ли да продължиш нататък? Аз имам нужда от това. Имам нужда да чувствам, че е с нас, че е до нас. Това ми помага. И не съм само аз така. Аз не знам дали знаеш, ние всяка година за рождения му ден се събираме. Приятелите? Приятели, близки, роднини. И да, 2 години вече подред. Събираме на 11 юни. Един от най-добрите приятели на Чочо организира всичко. Последния път пяка Мелия Тодорова. Просто всички, които обичат Чочи, идват. А пък толкова много обикновени хора, фенове.
пращат ми писма за, за катето, подаръци за Коледа, мартенички. Сериозно? Да. Това не е само първата година. Не, не, продължава. Продължава. Невероятно е. Аз искрено се надявам да не го забравят. И това е... Аз съм казала, че това ще ми е една от целите в живота, освен възпитанието на катето. И името на Чочи да не се забрави. Аз не познавам по-всеотдаен човек, по-добър от Чочо. Просто не познавам такъв. Близки ли сте с нея? Да, много сме близки. Много сме близки. Аз много обичам Даниела. Даниела е голям човек. Даниела е... просто е прекрасна. Това е много голяма и достойна жена, която застана да един много голям и достоен човек като Чочо. Не искахме да те разстройваме, но просто тя наистина е прекрасна. Да. И доста и се насъбра напоследък. Много. Много. Оказа се, че цялото това нещо, което е преживяла с Чочо, защото аз вярвам, че това е причината да я разболее, защото тя пребори рака за няколко месеца. Да. Каква жена е тя за теб? Много я обичам. Аз ви казвам, тя просто е... Тя е толкова добър човек. Толкова обичащ човек. Не знам защо на добрите хора... Трябва да се случват такива неща. Ти беше ли до нея по време на тази болест? До нея, в смисъл, не съм била... Доколкото си могла. Да, била съм до нея. Знаеш ли за нея? Това имам предвид. Естествено. Имате ли някакви неща? Сега ще ти донесем кърпичка само. Как би да е? Това кара ли те да... Защото мен лично това ме разтресе. Не мога да повярвам, че на един човек може да му се случват непрекъснато толкова лоши неща. Да загуби любовта на живота си. Да преминаваш с да мине, да се бори за себе си. Да. И с такова достоинство да минаваш през това нещо. Но това ме разтърси. Усещането ми за справедливост на рани. Еми да, е много странно, не знам. Много е странно, че наистина на добрите хора им се случват някакви неща, преминават през някакви много страшни перипети. Не мога да разбера защо. Какво трябва да научат повече от живота? Какво повече трябва да преживееш, за да станеш по-силен ли какво? Кому е нужно това? Това ли? И в същото време гледаш някакви хора, които са абсолютно гьонсурати, някакви безпардонни, жестоки. Но те може би, защото пък нямат чувства, нямат тези емоции, не им пука. Те може би минават през такива неща, но няма и да... Ми, може би, защото... Не знам, може би, защото не ги интересува. Да, защото са на повърхността, там няма. Не им пука, че минават през хора, не им пука, че минават през трупове, не им пука, че съсипват живота на някой. И може би затова всъщност те не преживяват такива неща, защото... Така ли трябва да изглежда според тебе любовта? Защото наистина тази жена е цяло и единствено отдадена на него и на това спомена да не бъде забравен. Естествено, че това е любовта. Какво... Това е когато обичаш един човек, той винаги ще бъде в теб. И когато, не дай си Боже, той си отиде, той може да продължи да живее чрез теб и чрез приятелите и хората, които му споменават името всеки ден. Защото в България ние не сме научени, аз ви казах, ние не сме научени да ценим големите си хора, не сме научени да пазим талантите, да помним историята, която имаме. От време имаме. На време се обединяваме, както стана с Евровизия, да, това беше и слава нещо Богу. Изключително. Изключително. И браво на Поли, и браво на хората, които я подкрепиха. Но въпросът е, че ние не помним историята си, момичета. Това е страшно, защото децата ни растат. Не само, те вече живеят в чужбина. А не знаят каква е историята. Разговора продължаваме след рекламите. Тъмън ще вземеш въздух. Да. Вие гледате Комбина. Продължаваме разговора си с Алекс Сърчаджиева. Преди рекламите с нея си говорихме за Чочо Попюрданов, да. За Даниела, една жена, която аз не познавам, но през вас двете научавам. Ще те запознаем. И този път, да, че тя е невероятен човек. Бих се радвала да се запознае с нея. Сега обаче си поговорим за деца малко. Добре. Какво прави твоето дете София? Дете София как е? Моето дете София стана на 5 години и сега... Аз ви казах, изкарах премиера в Стара Загора, Укротяване на опърничевата на Уилям Шекспир. Много съм щастлива, защото стана страхотно представление с прекрасни колеги от Старозагорския театър. И сега бях на турне с Укротяване на опърничевата. Иван отиде жури на фестивала в Тополовград, който ви споменах, който е прекрасен.
И така стана, че София трябваше да тръгне с мен на турне за първи път. Е, това е било весело, 100%. Аз гледам да изпестявам идванията в театъра. Тя всъщност никога не ме е гледала на сцена. Не е гледала репетиции, нищо не е гледала. Защо? Защото не искам. Искам да го спести колкото се може повече да седи малко по-далеч от тази професия, доколкото мога да я опазя. Защото ти не си била така, или? Не, напротив, аз съм израснала в театъра, ама защото не искам да я заразява цялата тази магия. Ако може да учи нещо по-различно. Ти си станала типичната майка. Просто. Не, аз няма да я споря, смисъл. Просто не искам да става актриса. Да стане адвокат, лекар. Да. Банкер. Банка да имаме, да ни гледа на старини по острови, да ходим, къща да имаме на Малдивите и така. Да. Или ако иска да стане актриса, ако обича, в друга държава. Защото, както ви казах, тази държава... Хареса ли на турне? Да. Бях много впечатлена, защото мислих, че ще имаме крясъци, викове, истерии, че тя няма да седи зад кулисите. Първият ден, първото представление, и казах да отида да гледа с една от жените в театъра, седна в салона и по средата на представлението София се появи зад кулисите и каза, искам да гледам от тук. Два пъти се разрева на някакви сцени, че някой дърпа майка и не знам какво. След което аз си обясних, че всичко това е игра, обясних и как в театъра можеш да удреш някой без да го нараняваш. Показах и някакви работи. Второто представление имахме един рев и третото и четвърто минаха супер. Седя с супер дисциплина, зад кулисите, много съм доволна. Напомня ли ти на тебе, като дете? Да. Естествено, аз така израснах. Седях и гледах репетиции. Пътувах с майка ми по турнета и гледах представлението. А ти приличаш ли на майка ти като по начина, по който я възпитаваш? Надявам се да приличам много. Много бих искала да приличам на нея, защото аз, как да ви кажа, аз съм възпитана от една много голяма жена. Много голям човек, много силен човек, много открит. Тя ми беше такъв приятел. С такава любов ме е дарила в живота ми. Тук много неща ме е научила да бъда преди всичко човек, че много искам да приличам на нея. А между нея и майка ти има ли някаква прилика? Да, София прилича на Иван и на майка ми. Тя сериозно? Да. Тя тук е копия на Иван в очите, тук долу е на майка ми. Не, тя има големи устни, плътни. Цялата тук, като се усмихне, е на Пепа. А тук горе очите са на Иван. Много е странно. Изпитваш ли някакво чувство на вина за това, че си много заета, че не можеш да обърнеш достатъчно внимание? Знам, че всички минават през тоя. Всичко възможно правя, да я обръщам внимание, повярвайте ми. Ама наистина всичко възможно правя. И щом си я взела и с тебе на турне? Нали, защото най-лесното беше Иван в Тополовград, аз на турне и детето някъде. По-близки и познати. Не, аз имам вече една страхотна жена, която ми помага, но защо? В смисъл, трябваше да я взема с мен. В тази връзка за второ, мислите ли? С удоволствие. Колкото повече деца, толкова по-добре. Един малък Иванчо. Каквото такова, Господ си знае работата. Ти каква майка си? Не знам каква майка съм. Надявам се да съм добра майка, да съм грижовна майка. Правя всичко възможно наистина да се грижа за нея. Защото и двамата сме с чудесна професия. Това беше хубаво. Защото нормалните сме хората работят понеделник до петък. Прибират се след 6 часа вкъщи и вечерят заедно. Ние вечерта забавляваме хората. Е, сега се започват ни турнета, Иван с Иванов, неговото представление, аз и така нататък, тя ще бъде с нас. Няма как да стане по друг начин. Защото не искам да усеща липса. И не трябва. И не трябва, да. Около Великден баща ти каза в едно телевизионно предаване няколко пъти думите прощавай. Въпреки че малко после преиначиха, жълтите вестници го хванаха, то било казано за тебе. Аз гледах интервюто, не съм сигурна, че беше точно така, както изглеждаше. Аз обаче не знам точно за какво говориш. Ти въобще не знаеш, това е добре. Значи въобще не чете жълти вестници. Да, и не съм гледала и това интервю. Наистина. Тогава няма какво да го коментираме, да те вкарваме в някакви... Не. Да си ти поговорим. Си казва вече на тази тема, че това да е за това. Да си поговорим за нещата, които правиш в момента. Знам, че имаш един много интересен проект. Angry Birds. Ей, да! Разкажи ни за това. Супер! Толкова съм щастлива. Много е страва. Там и Слави Трифонов озвучава и ти озвучаваш, така е? Еми, така е.
Получахте? Така е. С това озвучаване. Всичките телевизии сме на куп да озвучаваме. Ти какво озвучаваш? Аз съм най-яката. Аз озвучавам Матилда. Това е хипито на ятото. Това е техният психотерапевт на разгневените пилета. Тя е психотерапевт, като преди това тя се е лекувала. От какво? От гняв. И ярост. Не, от гняв и ярост се е лекувала. Е постигнала някакъв баланс и е започнала да лекува другите пилета. Разбира се, от време на време нещата избиват. Кажи бързо една реплика. О, не мога, те са толкова много и са много смешни. Трябва да го гледате. Толкова съм се забавлявала. Това е такъв кеф и такова удоволствие да озвучаваш анимация. Аз съм озвучала една каша самолет, там бях едно мотокарче Доти. Но тук ролята ми е много, много голяма и много сериозна. Жестоко. А какво пиле е това? Жестоко. Истерично пиле ли е? Матилда ли? Да, значи, хипи, тя е хипи, да. Казвам ти, тя е психотерапевта. Тя лекува и героя на Слави Трифонов и там всичките му негови колеги. Ги лекува от гняв и ярост. Обаче от време на време, като ние се случат нещата, и тя много рязко така избива в една посока и след което се прибира с някакви там дзен мени, прибира не знам перките. Какви да, неща. Но накрая се вижда всъщност, че тя е много сериозна жена, защото тя участва страхотно в атаката срещу прасетата. Хора, жестоки филм е страхотен. Страхотен, трябва да го гледате. Аз не можах деца, да отида. Как бе, той е за деца? В смисъл малки. Да, за малки. Аз ще водя София, защото не можах да отида на официалната премиера заради турнето. И сега ще ходя с София. Филмът е страхотен за деца и страхотен за възрастни, защото има много готин хумор. Значи децата много смеят. Той е... То няма как да но не има хумор и за обаче възрастни. Има, да. Така е направен, че той е измислен. Като говорим за гняв на финала, да ни кажеш, една жена на 33. Или толкова... като говорим за възрастни. И като говорим за възрастни, да. В смисъл вече казахте, как... старата Сашка, да. Как се чувстваш? Тая седмица на 20 май му рожден ден, да. Ставам на 33 Христова възраст, въпреки че изглеждам на 56. Но ми чувствам се много добре. Как ще празнуваш? Не знам още. Не знам, защото навикам, пътувах много са. Тази седмица съм си... Не, пак ще ходя до Стара Загора на 18-ти да играя укротяване на опърничевата. И чувствам се много добре. Много добре имаш преди. Най-добре се чувстваш сега. Да, много ми е хубаво. Чувствам се по-помадрява по някакъв начин. И все още съм като на 17. Смисъл, все още ми се дивее и ми се правят някакви глупости. И с деца, и без деца, и да е смешно, и да е забавно. Обаче има някаква мъдрост. Много е странно. Чувствам се в силата си. Много добре се чувствам. Това е страхотно. Да. Ами пожелаваме ти все така да си. Много ни беше приятно. И Иван се изненада много и много приятно. Аз съм убедена, това винаги ми прави много подарък. Така ли? Кой ти е най-хубави подарък от него? Ами те са много бенени. Не мога да ставим момичета. Аз съм ви казвала за един букет, нали? Не. Имам един букет, който той ми го подари. Той седи все още в нас, вече е сух. Той ми го подарява всяка сутрин и на раждането на София дойде този букет да ми го подари. Много е добро. Това е специално отношение.